когато през лятото на 1941 година тогавашната Българска работническа партия поема прочутия курс на въоръжена борба, един стар провинциален адвокат-социалист отива в местното ръководство на партията и заявява, че се отказва от партийно членство. Как така, възкликва местният секретар, че тази партия ти я създаде? Тогава старият адвокат обяснява: когато създавахме партията с дядо Благоев, ние я мислихме да стане партия на интелигентните хора. А сега, при въоръжената борба, тя ще стане партия на кондурджиите. Точка на историята. Добър вечер, пловдивчани! Цифрите на хиперинфлацията и дефицита, коментар на експерта Красимир Давчев. Натуралната размяна, минало, настояще и бъдеще. Последите на старите снимки, Пловдив, Образцовград. Митингите като демократичен коректив, мнение на историка Донко Дочев. И много вино за загадките в 41-ви брой на Добър вечер, Пловдив. Историята за партията на интелигентните и партията на кондурджиите ми е разказана времето един писател, тайно разбира се, на четири очи. След това вече прочетох българската история по друг начин. 10 години от тогава. И когато ми замирише отново на кръв и барикади, все си мисля, че старият адвокат-социалист всъщност е създал една притча. Жалко само, че никой не го е питал тогава как трябва да изглеждат по-нататък в българската история кондурджиите. Марица днес. Стабилният вестник. Марица днес. Символът на ефективната реклама. Марица днес. Информационният лидер на Южна България. Читателите и рекламодателите на Марица днес винаги печелят. Телефон 26 84 34 Пловдив. Hermes Media осъществява пълно рекламно обслужване на своите клиенти във всички медии. Hermes Media – магията на вашата реклама. Hermes Media – тоталната реклама. Телефони 27 42 82 и 62 66 55 Пловдив. Агенция САТ извърши експресно проучване сред 1320 пловдивчани над 18 годишна възраст с единствен въпрос. Как смятате, кое е по-добре днес? Президентско управление или парламентарно? Отговорите бяха доста еднозначни. 71,5% от анкетираните искат президентско управление, 10,2% държат на парламента, а едва 2,7% от всички нямат мнение. Това показва една висока политическа активност и осъзнаване на важността за ролята на държавното управление в момента. Отделно не стана интересно как разсъждават хората между 30 и 50 годишна възраст или така наречените хората в така наречената активна възраст. Те, които имат спомени, имат и все още перспектива пред себе си реална. Тук изборът на президентско управление е още по-категорично изявен. 91% от всички са го изразили. Против него или поддръжници на парламентарната форма са 8,9% от всички. Интересна подробност е, че сред хората, които държат на парламентарно управление, се открояват две напълно противоположни групи. Това са мъже до 30 години и жени над 50. Към нашата анкета Прояви интерес и вестник 24 часа, който в съботния си брой публикува данните, а няколко страници по-късно публикува и коментар под заглавие «Густомайна президентска република». Очевидно е обвинението към нас в местен шовинизъм. Няма какво да отговорим на това обвинение, освен да представим точно анкетните карти и да кажем, че такова е настроението в Пловдив. Как е то в другите райони на страната е вече плод на търсене от страна на други агенции, на други социологически проучвания. Обяснимо е доверието към президента. Анкетата е направена на 5 и 6 февруари или в първите дни след развоя на събитията пред заплахата от гражданска война. Ясна е ролята на Петър Стоянов в случая. Необяснимо и смущаващо обаче е ниското доверие към парламента. А предстоят избори. Върху това вече трябва да се замислят и политиците.
За втори път в нашето предаване, но вече в далеч по-размирни тревожни времена, участва господин Красимир Давчев, управител на Пловдивска стокова борса. При вас сме не случайно. Става дума за хранителни продукти, за цени и за дефицит, който може би ни очаква. Какво говорят вашите сметки? Ценова катастрофа, след като стана срива на валутния пазар, това нямаше как да ни се отрази и на стоковия пазар. И някъде на 23-ти на сесията, която проведахме на Пловдивската стокова борса, аз и го така казах това и в средства за масова информация, се появи първите признаци на хиперинфлация и на стоковия пазар. В смисъл цените вече неконтролируемо, без логика, растат нагоре. В смисъл, да речем, пример на пшеницата, имаше едно плавно движение на цената, което се обославяше от нормални обективни икономически причини, нали, лихвата по кредита, найема, който ми е за зърнобазата. Това приключи на 23-ти, главоломно се дигна цената. Нека споменем и цифрите, ето тук сега са написано. На 19 декември е последната засечка за миналата година, 53 000 лева беше цената на пшеницата, 6 на тон говорим, без данък добавена стойност, за да сме по-точни. В началото на януари нещата се движиха 65 000, 68 000 до средата на януари и вече след 23-ти 87 000 до 115 000 за тон към 30 януари, като тук става въпрос вече за малки изчерпващи си количества, за не повече от 200 тона. Появи се в края на миналата седмица, в петъка, вече и доставката на вносната пшеница, която наглед като доларова цена изглежда прилична 136 долара на тон, което предполага и недобро качество, защото все пак вносните стоки, нали, се движат и според качеството. И ако го преизчислим при сегашния фиксиран курс, който е централния, 1021, излиза, че трябва да го продаваме на 180 000 лева за тон с данъка добавена стойност. Или три пъти, повече от три пъти по-скъпо, отколкото на 19 декември. Точно така. И това е напълно нормално, че просто при този ненормален скок на курса няма как вноса да ми бъде, нали, нормален. Същата история си получи, но с по-бавни темпови при брашното, но то е повлияно от това, че по-голяма част от земеделските сдружения или самите частници си го държат зърното и го дават на ишлеме да бъде обработено, тъй че цената все пак от 98 000 лева за тон в края на годината, сега ми е все пак 180 000 лева имаме за тон една оферта за продаване, 210 хиляди вече се пробват от днеска продавачите, а турското брашно от внос, говорим за тип 500, 306 долара на тон, то просто е непродаваемо. Но така или иначе, тъй като е видно, че количествата намаляват, в края на годината имахме в брашното около 1000 тона, 4000 тона бяха пшеницата, сега вече са дребни количества, говоря за 100-200 тона и те вече не ги предлагат, ще ги предлагат на много високи цени. Но и при тия цени се намерят купувачи и веднага се пласира тия количества, нали? Това е другия ефект от хиперинфлацията, оплахата. Купувачите се страхуват, защото в повечето случаи дори и продавачите имат следната позиция, те просто обявяват цена и не продават. Както беше случая с фрапантен случай с кравето сирене. На 23-ти обявиха една цена от 1000 лева за килограм без да продават, а цената ми вече е долар и 70 за килограм. Говорим за български цени, въпреки че са доларизирани. Разбира се, тази доларизация е противозаконна, но хората все пак се опитват, след като никой не ще от най-високо ниво да им гарантира нормалната търговия. Те си минават вече нормално на тази доларизация, въпреки че доларизацията сама по себе си. Факт е, че производителите продават на доларови цени, нали? И при вас е факт вече. При пшеницата, при брашното не, но става въпрос вече за другите основни стоки. Говорим за олиото, за захарта, постоянно вече четвърти месец е в доларово изражение, 435 долара за тон. Пилетата, свинското месо, интересно, от две седмици вече се котира и то в доларова цена. Зрелия боб също премина и той към доларова цена от миналата седмица. Оризата, и като при нас ситуацията в България е такава, че от 156 000 декара, говоря 90-та година, миналата година само 19 000 декара са засяти. Единственото, което получаваме, това е от внос египетски объл на 540 долара за тон. Картофите са си от 155 миналата седмица, по-миналата седмица на 300 000,
но те са си вносни картофи, турски картофи, тъй че това е единствената ми левова цена и тяхна вносна стока. Къде виждате първия дефицит, така стабилен и траен в всички тези стоки, които изброихте? Пшеницата, брашното, ориза, казвам, че го няма, също така ще се появи в зрелия боб. Картофите явно вече се изчерпаха, тъй че те са си вече дефицитни. Също ще бъде ситуацията и с кромит лука. Добре, като човек, който е, може би, на входа на тези пазарни отношения, поне тук в Пловдив, какви ще бъдат последствията от това? Лошото е, че просто няма как хората как да си купуват тези стоки. От една страна е добре, че има хиперинфлация, но тя може да изяде и не чак толкова много вътрешния дълг, защото той не е обвързан с зунковите, но та ще стопи спестяванията. То вече става на практика, то но на практика идва другия така проблем, че дори да имаме пари, няма какво да купим. Не там това е. И другото, което исках да подчертая, това е, което се случва вече от 10 дена насам. Търговците на едро, които имат и магазинна мрежа на дребно, преминават на един вариант. Всяка вечер в 7 часа, горе-долу вечерта, си правят един разбор за обесценката на лева през деня и съответната нагласа за промяна на цените за следващия ден. Това би могло да продължи така, защото и през деня да става тази обесценка или на стоките, или съответно повишаване на цените. Единствената утеха, която бих могъл така да подчертая, че за основните хранителни стоки все пак цените не могат галопиращо да се повишават поради простата причина, че хората няма как да си ги купуват. Mm-hmm. Тоест платежноспособното търсене не може да си накупи, да речем, 500 тона захар и да изчака до края на годината. Тъй че това е едно от икономическа гледна точка успокоение, което за съжаление при тази катастрофална ситуация не звучи добре. Добре, не завърши в един от централните вестници в 24 часа. Конкретно имаше обява, фирма предлага стока срещу стока. Мислите ли, че това ще бъде следващото развитие на икономическите отношения у нас, натуралната размяна? Миналата седмица се появи такъв вариант при нас. 200 тона амониева селитра за 300 тона царвица. Това като първа лястовичка. А осъществи ли се тази сделка? Не се осъществи, защото цената на царвицата се оказа, веднага се промени. Тоест, бартера е необходим тогава, когато цените не играят като голямо основно значение. При положение, че те се променят вече ежеседмично, става така, че на четвъртъка ние котираме нещо, което в петъка не е същото. Тоест, при тази катастрофална ситуация и борсата като един нормален пазар, който все пак функционира, бих искал да подчертая, въпреки всичката тази неразбория и икономическа катастрофа, се оказва, че ние продължаваме да действаме, но мисля, че и това ще приключи. Защото бартерната размяна, тя просто няма как да я контролираме от тук. И като качество, и като начин на плащане, това ще се бъде бартерна размяна между нормални граждани, но между фирмите това по-трудно ще се появява. Сега, вие по време на войната сте живели в Пловдив или къде? В Пещера, ние сме в Пещера. В Пещера. Чела съм, нали, разправили са ми, че по време на войната натуралната размяна е била много популярна. Значи гражданите отиват на село и носят там техни си неща, пък от село вземат храна. Помните ли го това? Помна. От Северна България носиха, донасоха ни храни, брашно. А какво давахте срещу тия храни? Какво предлагахте? Гумени цървули носиха, тъп носиха там, сигари качили носиха. А лесно ли се разменяха нещата? Пазаряха ли се хората? Пазаряха се, да. И този начин добър ли е за оцеляване? И ми оцеляваха ми. С купони имахме тогава, купонна система, такава. Мъжа ми имаше работници от тая техник, строители, имаше работници от Северна България, даваха ни от купоните, там нямаха нужда за купони. Тогава имах дамаджана олио. Сега нямам олио, тогава имах цяла дамаджана олио. По време на войната? По време на войната. И брашно, дойдаха за работа, преди дойдат по маниго брашанце, за баклава си правихме за Коледа. А сега, ако пак се дойде до това нещо? Ох, не знам как ще изкараме. Аз съм гражданка, искам да си купя храна от село и тръгвам да си нося, да кажем, дрехи нещо на село. Така ли ставаше? И от двор на двор питам кой може да ми даде храна. Така ли ставаше? Точно така ставаше. А обратно? Беше купонна система и се продаваше така на черна борса, така да се каже, по това време, защото липсваха стоки. И
повече го имаше в селата това нещо. Да. В града го нямаше. А от селата идваха ли в града да носят храна срещу нещо друго? Да. Разбира се, за дрехи, за това, което се произвежда в града. Какво търсиха най-много селеници тогава? Еми, сапун... Не мога точно да си спомня. Спомням си, че тогава цените на продуктите бяха също така скъпи, но понеже нямахме по магазините, да кажем, ориз, работи, което е, моите родители от селото взимаха арпа, му казахме тогава, ориза, нали, така чухахме, правихме, което е така, така се храним. Спомням си също, тогава с 1 литър вино беше 500 лева, но не е примерно. Сега не мога да се поставя с днескашната... Не, аз за тогава питам. Идеята ми е как точно се осъществяваше натуралната размяна между граждани и селени. Е, не мога да се спомня. Това е било много отдавна. И помните ли от двора ви да е идвал някой гражданин да предлага дрехи и такива неща? А, не. Нямаше това. Против, от града идваха близки, познати, наши родини, какво е, що е, нали, на които не заради продажа, просто им помагахме, каквото имат, нали, за да, защото и живота в града също беше много труден, нали? О, тогава имаше черна борса. И беше нещо страхотно. Какво точно беше? Какво представлява? Маслото, например, за уния пари 400 лева беше много килото. Яйцата въобще... Вече размен на търговия. А? Натура, в натура. Има ли бъдеще тази работа? Не. Що? Няма. Защото ще се урегулират нещата с доларовия еквивалент, така че... Ако не дай Боже стигнем до там, какво бихте разменили срещу кило захар? С нищо. Трябва само... Та сделка как ви се вижда? Тя не е моята сделка. Тя е нашата сделка, но как ви се вижда? Не мога да ви отговоря. В България всичко може да се очаква. Кое е събитието, запечатано на фотографиите, и всъщност какъв е отговора на нашата загадка, ще научим от Снежана Иванова и Георги Димитров, наши зрители, които ни се обадиха така с най-верен и точен отговор. А всъщност те са участници в това събитие. Кажете какво е то? Ами, това е събитието на грандиозният митинг, състоял се на 24 февруари 1975 година по повод постановлението за развитието на Пловдив като цветущ и модерен град. Тогава във вест се пише, че са участвали 220 хиляди. Да, тогава, да, 200, над 200 хиляди. 220 хиляди. Не знам дали цифрата е точна, но как хората дойдоха на митинга? Може би вие сте участвали, разбрах. Да, искам само нещо да допълна. Този митинг е известен като и така 200 хиляди митинг на град Пловдив с приветствената реч на Тодор Живков. Този митинг предварително имаше и доста голяма подготовка. Ентузиазмът беше голям на хората, с въодушевление. Хора се стичаха от всякъде към митинга. Може би този митинг така може да се причи с днешните, с масата, която и въодушевлението, което и днеска хората ходят на последните митинги. Тъй като... Един паралел може да направим.
с днешните митинги. Тъй като имаше някакви очаквания тогава. Да, естествено. Имаше очаквания с едно по-светло бъдеще, един модерен социалистически град, с обновлението на града, с един по-добър светъл живот. Вие сте строител. Да. Това постановление оказа ли някакво влияние на вашата съдба? Ами, разбира се. То започна едно такова грандиозно строителство. Беше изграден почти комплексът Тракия. Създадаха са много жилища за пловдивчани. Но някои пък други работи не бяха построени. Ами, разбира се, не, някои работи си останаха така в копка, както се казва, както партийния дом, пионерския дом. Опера щеше да има. Опера щеше да има. Тук археологическият музей още стои в дупка, както се казва. Така че при всичкото въодушевление. Да. Някои надежди останаха излъгани. Да, точно така. Е. С големи надежди започна, с много обещания и само едни илюзии останаха. И някои нещата си така свържиха, но повечето остана като една мечта, една илюзия. Еми, ако продължим така и с паралелите с днешния ден, дано и днешните надежди не останат излъгани. Както знаете, уважаеми зрители, тази, или да ви припомня, тази рубрика е така съвместна дейност с Българска фотография Пловдив и отговорите най-точно, в случая нашите гости в студиото, имат право да избират между безплатно проявяване на цветен филм и семейен портрет в едно от студията на Българска фотография. Вие избирате? Портрет. Портрет. Да. Мисля, малко ще ви кажа кои са студията, а следващата загадка от съвместната ни рубрика ще бъде през следващата седмица. Благодаря ви още веднъж. Донко Дочев, доктор на историческите науки, наш така редовен гост вече, ще говорим за същото събитие, но вече от гледна точка на историка. Нашите така участници в загадката и гости направиха един паралел между днешните митинги и тогавашните. Вие как така бихте анализирали този паралел? Този паралел е много интересен и бих казал, че макар външно по форма те да си приличат, дълбоко по съдържанието, методите и средствата, с които се провеждат, се различават. Днешните митинги са спонтанни. Те са израз на едно спонтанно желание на хората да изразят своята воля, своите мисли, своите желания, докато митингите през последните 50 години, имам предвид през епохата на тоталитаризма, бяха подготвени. Бяха определени броя на участниците, лозунгите, които се скандират, транспарантите, които се носят, стъпката, с която ще стъпват по площадите. Всичко беше предварително режисирано. Извинявайте, че ви прекъсвам, се сетих, когато при нас дойде един инструктор и попита къде е групата за ентусиазъм. Това е групата, която трябва да подема лозунгите. Но това беше така по сценарий ентусиазма. Не? Това беше част от сценария за провеждането на митинг. Това беше част от сценария. Всеки по-голям завод или всяка по-голяма институция имаше специално подбрана група, която скандираше предварително написаните лозунги. Да, това е една съществена разлика. Аз не бих искал да кажа, че хората, които се вливат в едно множество, не се заразяват и не дават изрази на известни спонтанни чувства. Но те не са отишли на митинга с тези чувства. Те вероятно ги получават в самият ход на митинга под влиянието на различни средства, на духовата музика, на скандиранията, на речите, а и на лозунгите, които се отправят към определен
маса от хората към... А след това се ходеше и се пише по една бира, примерно, което пак беше, създаваше едно празнично чувство. Разбира се, това беше част от ритуала, неписаният ритуал, беше възможност на хората да се освободят от ежедневните грижи, да се веселят, да се срещнат приятели. И начинът, по който се празнуваха тези събития, беше кръчмата и бирата. Добре, а научихме ли се да правим митинги? Вече когато те ни са режисирани. Аз мисля, че не сме се научили, но опита ще ни научи. Не е излишно, макар че многократно е казано, че българите фактически много малко време са живели в условията на демокрация. Това означава, че и формите и методите, които са използвани за проява на тази демокрация, са били или непълни, или половинчати и осъкатени. Но днес хората в хода на изграждащата се демокрация научват формите. Ето вижте, наистина имаше сблъсквания на преднародно събрание, но в последствие те се изразиха в един мирен протест, което е напълно в рамките на демокрацията и в рамките на закона. Това означава, че и в бъдеще този опит, който се набира, неминуемо ще представи, ще изяви митинга като едно признато, демократично, културно средство за изразяването на вота на хората, на волята на хората. А не би ли трябвало и властта така да се получи и да започне да приема митингите като индикатор, като колектив? Тутък си, нали? Тук сте абсолютно прав. То би било по-добре, ако ние имаме истински политици, да не допускат тази форма на изява на народният вод, на народната воля. Но един път допуснати, те би трябвало не да ги порицават, не да ги ограничават, а би трябвало да си вземат поука и да използват наистина народната воля като коректив в тяхното управление. Ние сме свидетели как днес властите гледат на митинга като нещо враждебно, като нещо, което е извън закона, а не като позволено средство, което край на края ще изразява истинските мисли и чувства на хората. И какво остава накрая? Да си пожелаем такава власт, която просто няма да има нужда от митинги, а ще управлява в името на народа. Това би било идеалното, но аз съмнявам, че това ще се случи. И митинга ще се остане като една от основните форми за демонстрация на народна воля. Добре, благодаря ви, господин Гочев. И аз ви благодаря. Нашата нова загадка е от областта на фолклора. Как бихте продължили известната българска пословица, която започва така? Виното е за пиене, а жената е за... Довършете вие. Наградата е 6 бутилки червено вино. Не случайно наградата е вино, ще разберете защо. А по-нататък в нашето предаване ще се раздават още бутилки.